Здравейте, приятели! Днес ще кандидатствам за Villagecraft. Аз съм Darkbot 30. Сега ще ви покажа първо моята къща. Ето вижте, тук е така. Така, сега се качваме на втори етаж. След малко ще го правя. На втори етаж, както виждате, е Enchanting Table. Така. Тук изчествайте, съм пъхнал някакви теми, не знам какви. Всета. Така. Отиваме към следващото място. Ето тук, както виждате, е градинката ми. Тук съм посяла картофи, моркови, жито и кокобинс. Така. Сега отиваме към ето тук е фермата за животни. Вижте как съм направил овцете, бяло, зелено, червено от България. Кравите, кокошките и прасетата. Понякога ми се бъгва и изчезват. Ето тук е знамето на България. Тук е моят портал. Добре, че никой не може да влиза сега. Така, тук е стаята за отвари. Както виждате, малко е претъпкано. Може и изглежда грозно, но за мен си е добре. Тук също съм направил знамето на България от Iron блок, Emerald блок и Redstone блок. Така. Тук живеят моите съседи. Семейство Villagers и семейство Villager. Така. Тук те са с една и съща постройка. Тук съм сложил храна в хладилниците. Ето мога да ви докажа, че работи. Ето, хвърля храна. Така. Чакайте сега да поставим. Така. Отиваме да видим къщата на семейство Villagers. Така. Ето и тя. Там също им. Тук по същия начин. Така. Сега ще ви покажа моето барче, което положих много труд за него. Отнеми около 2 часа. Така. Ето го тук. Това е първи етаж. Това тук са столовете за хората. Не знам защо, но вилиджерите седят сам тук. Ето тук е касата. Нарочно съм сложил такива, защото те иначе бягат. Така, отиваме на втори етаж на това, на барчето. Така, ето тук са примата касиери. Тези преди малко се биеха. Така, не знам какво им пише. Тук така. Там също са вилиджерите, вместо да седят и да гледат телевизия. Тук това е една игра. Не знам как е точно името, но това беше в барчето. Сега. Това не съм приключил. Остана още няколко неща да видите. Така. Ето тук е джакузито ми, както виждате. Ето пълнота. И това беше всичко да ви показвам. Това беше всичко от мен. Довиждане!